Здравейте, тази година адвент календара е на Ланком. Миналата година този на Локситан не успях да го отварям всеки ден, защото започнаха децата да боледуват, аз да боледувам и просто се отказах в един момент, не ми беше до това. Надявам се тая година да имам възможност да отварям всеки ден и да го отворим целия своевременно. А сега в първото ще видим какво се крие. Така, това е мляко за почистване на грим с мед и масло от сладък бадем. Пише, че се поставя на тампонче и се минава с него цялото лице. И между другото, помирисах го, мирише много приятно. Чао за сега и до утре, когато ще отворим кутийка номер 2.